част от темата. Отиваме към новите промени за шофьорите с нарушения зад вулана, които се предвиждат у нас. Тези, които загубят всички контролни точки към книжката си, да се явяват отново на теоретичен и практически изпит, забележете, за да си върнат правото да карат кола. Ще помогнат ли и тези мерки за намаляването на черната статистика по пътищата? Отговорите търси сега Биляна Борисова. Биляна, здравей! Здравей, Лора. Първо искам да започна с кратка статистика за област Монтана през месец май. 63 пътно-транспортни произшествия са станали само за един месец. 11 от тях са тежки, 16 са ранени. Това може да, така, да си направите анализ и нашите зрители. Само за един месец в една малка област като Монтана колко тежки катастрофи са станали. Към Владимир Илиев, автоинструктор от Монтана. Ще станат ли по-дисциплинирани шофьорите, ако ходят на изпит, след като останат без контролни точки към шофьорската си книжка? И до сега е предвидено в нормативните документи, след изчерпване на контролните точки, да ходят по член 157 от Закона за движение по пътищата на изпит по теория и по практика. Аз тук не виждам кардинални промени. Това помага ли обаче? Това в някаква степен да, помага, но по-скоро дисциплиниращо ще подейства, ако нарушителите, да речем, е предвидено едно принудително, да речем, 10-дневно почистване на храсталаци в банкетите, дето е нашите банкети, знаете, като пътуваме извън населено място, орасли с странаци, храсталаци. Защо такъв нарушител, да речем, не отиде да почиства 10 дена тези храсти? Да видим, ще му хареса ли друг път да нарушава закона за движение по пътищата. Трябва ли да преминават и през някакъв курс въобще да се дообучат тези шофьори или друг начин е необходим? Според мен друг начин е необходим. Някакви крути мерки, крути наказания трябва да се обсъди. Това да се подложи на широко обществено обсъждане, нали, какво точно да се предприеме, но явно по този начин, дето е караме до сега, няма да стане, няма да се подобри безопасността по пътищата. И другото нещо, добра идея ли е да се ограничи 4 пъти за 6 месеца броя на явяване на шофьорски изпит за новите шофьори? Според мен не е добра идея, тъй като това го имаше по времето на социализма. Караш курс, 5 пъти се явяваш на изпите, ако не можеш да вземеш изпита, нов курс. По-добре е да се уреди въпроса с задължителни часове, които трябва да се кормуват. В момента за Б категория са предвидени 31 кормилни часа. Крайно недостатъчни. Минимум 4 задължителни часа. Според нас трябва да са, за да може, защото истината е една. Колкото повече караш, толкова по-добре ще се научиш да управляваш автомобила в курсовете, които са предвидени за подготовка на водачи. Да, благодаря ви. Мнението на специалистите, тези, които всеки ден се сблъскват и с новите шофьори, и с тези по пътищата. Много ти благодаря, Биляна, за тази информация и за тази реакция, която вече имаме на база на мерките, които предлагат от Министерството на транспорта. Димитър Недялков, заместник министър на транспорта и съобщенията, е тук при мен. Здравейте, господин Недялков. Здравейте и добро утро. Благодаря ви за приятната покана. Чухте, между другото, така, човека в живата връзка на Биляна Борисова. Той се занимава с това да обучава млади шофьори. И по темата, свързана конкретно с мярката за това, няма контролни точки, съответно отиваш на изпит теоретичен и практически наново, все едно си кандидат шофьор за първи път, той каза, по-скоро дисциплиниращо би било да го пратите този нарушител да среже храсталака по пътищата, т.е. да разчисти пътищата. По-дисциплиниращо звучи. Как отговаряте на това? Разбира се, аз го казвам в кръга на шегата, най-вероятно и човек го е казал в рамките на шегата, но отхвърлят тази мярка, като кой знае колко е ефективна. Ами, вижте, всеки има право на собствено мнение. Така е, да. Така е преценил, така е го е изразил своето си мнение. Ние сме предвидили какво да се случва и как да се случва. Тези промени са качени вече за обществено обсъждане и в следващите 30 дни всеки един има възможност да
изрази писмено мнението си, да даде предложенията си, които предложения в последствие ще бъдат анализирани и част от тях съответно ще бъдат приети или отхвърлени. Защо вие подкрепяте тази конкретна мярка за това, когато се изчерпат и се вземат всички контролни точки на един шофьор, той да бъде подложен на нов изпит? Вижте, пътната безопасност за нас е нещо изключително важно. Считаме, че по този начин ние ще имаме дори някаква минимална превенция на това и ще гарантираме по някакъв начин хората да са малко по-добре подготвени. Хората, които утре получават шофьорски книжки и тръгват да карат по улиците на градовете и на из България въобще като цяло. Това според нас е начина, когато контролните органи преценят, че човека не е достатъчно добре подготвен, 4 пъти подред, той да се върне, да трябва наново да бъде обучен или поне да бъде дообучен и така вярваме, че ще бъде на следващото следващата възможност, която той има да е реално за пети път. Тук обаче смесихме двете теми. Аз ви питам за контролните точки. Защо според вас това би било работеща мярка, когато ни вземат всички, аз съм шофьор, взимат ни всички контролни точки и ме пращат на изпит. Защо за вас това е ефективно и ще спомогне за намаляване на инцидентите? Това не е за нас, трябва да го поясним това нещо. Това е в компетенциите на МВР. Да. Ние не отнемаме контролни точки. Не, имам предвид предложението да се пращат тези хора отново на изпит. Това е след като направят определен брой нарушения, да, и бъдат им отнети контролните точки, и те трябва да отидат наново на изпит. Къде виждате резон в тази мярка? Ами това означава, че те нещо в поведението им нещо не е наред. Ако трябва, може би е нужно да отидат и на някакъв така психологически тест или нещо в тази посока, но това не е в нашите компетенции. Добре, и сега отиваме вече на това, което тръгнахте да разяснявате в допълнение. Явявам се 4 пъти, не се получава нещо, не съм научила както трябва, не съм попълнила, било то теста теоретичния, дали не съм направила нещо правилно по време на практически изпит. Еми, не става и не става. И какво? Колко? Имам лимит? Да. В рамките на 6 месеца можете 4 пъти да опитате да си вземете изпита. Ако не успеете, връщате се в автошколата, тогава пък имате възможност. Това открива една нова възможност. Това може би означава, че автошколата, която е избрана първоначално, не е ви е обучила както трябва. Търсим проблема другаде. Това е в кръга. Да, аз ви разбирам, да. Но всеки сам си за себе си взема решенията. Всеки сам си преценя. Много е модерно това, да. А сега, човека на живата връзка, експерта, учителя всъщност на млади шофьори, заяви, че това по-скоро ни връща към социализма и е по-добре да се помисли за увеличаване на часовете за кормуване. И тук вече не се шегувам. 32 часа имаме заложени и той като експерт каза, че са недостатъчни. Трябва да са минимум 40 часа. Срещате ли вие разбиране в тази теза и ще мислите ли в тази посока? Вижте, преди да предприемем тези стъпки за промяна на наредбите, ние сме провели много разговори, много срещи. Хората, които работят пряко върху промените на наредбите, са професионалисти. Взели сме предвид опита, взели сме предвид и мненията на много хора. Има, чуват се и други гласове, в случая господина от Монтана не го спомена, но има и мнение, че би трябвало да се въведе и минимални километри, които трябва да бъдат изшофирани по време на практическия изпит. Така че има мнение, както ви казах, в момента имат 30 дни всички заинтересовани страни да подадат тяхната позиция, да предложат промени в това, което ние сме изкарали в което момента. Което после ще изпратите към сградата на Народното събрание, те първо ще влезе. Или не директно. Тези през наредба ли става? Да, точно. Тоест така. Не през закон, а през наредба. Точно така. Това са наредба 37 и наредба 38. Те са в компетенция. Гарантирате, че в този смисъл, когато говорим за наредба, т.е. не стигаме до дискусии, първо, второ четене, това е удачен механизъм от гледна точка на промените, които могат да се правят от депутатите като законодателна инициатива. Но в случая говорим за наредба. Гарантирате, че ще изслушате всички мнения и ще проведете такава дискусия. Точно така, да. Добре, дайте сега да подредим картината. Имаме при контролни точки иззети всички нов изпит. Това е първата мярка. Втората е това за лимита на възможността да се явяваш няколко пъти. Вече в рамките на 6 месеца го позиционирате този лимит. Какво друго? Да подредим картината. Какви са основните други мерки, за които настоявате? Имате предвид промените, които предлагаме да бъдат направени. Ами, да, в наредбите основните неща, които залагаме, са тези. Едното от тях обаче е и може би най-основното за мен е дигитализацията на целия учебен процес.
предполагаме да премахнем изцяло хартията в този процес на обучение, както в теоретичната, така и в практическата част. В момента всичко работи на едни такива хартиени дневници, където инструктора, след като е провел обучението, дали било то по практическа или по теоретична част, след това го въвежда на ръка в хартияния дневник. Това всичко ние предвиждаме да бъде направено през електронна система, която да въвежда автоматично данните. Това съответно дава увереност за нас, че ще бъдат изпълнени всички минимално заложени изисквания за обучението на кандидат-шофьорите. Колко ще ни струва това? Аз си спомням, че тук с други мои гости си говорихме, даже ни показваха система, която работи. Има някакво приложение или система, вече поправете ме ако греша, която тя действа. И именно в нея се намира електронен дневник на всеки един курсист, маршрутите, по които произволно се пуска курсиста, за да шофира, за да се обучава. Така, това с маршрутите е следващата стъпка, това е по време на изпита. Това е въведено и работи. Казва се системата навигатор, тя работи и изпита протича на база този таблет, който има във всяка една кола. Това, това е старо, това го знаем. Да, не е много старо, въведохме мисълта го наскоро. Мисълта ми е, че го познаваме. Да. Това, за което вие говорите, може би е така. Нещо не беше довършено обаче, имаше някакъв проблем. Ами, може би е така. Ние предвиждаме да се разработи система, да, която няма да струва нищо на никой. Да, от, това е важно, да, какво струва. Това беше вашия въпрос. Няма да струва нищо допълнително, това го казвам ясно. Няма да поражда допълнителни разходи. Напротив, предвиждаме тази система да дава възможности на, както на курсистите, така и на техни родители евентуално, защото большинството обучаващи се са млади хора. Има и по-възрастни, но въпреки това, който иска да си проследи напредъка, който иска да си проследи прогреса в обучението, може да го, ще може да го направи онлайн в системата. Достъпът до системата ще бъде напълно безплатен за всички страни, участващи в нея. Като едновременно, знаете... Ще го направи това нещо безплатно? Фирма разработчик, която го прави. Ние си имаме договор, която поддържа, фирма, която поддържа системата на Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. Няма да се плаща допълнително. Точно така. Това ще бъде нещо като надграждане на съществуващата система. Тя има, тя функционира. Разбрах. Добре, след малко, понеже продължаваме темата, за съжаление, с родители, които са загубили децата си на пътя, искам да ви попитам в цялата тази дискусия, обществено обсъждане, по-точно казано. Участват ли родители, които са загубили децата си? Правили сме не една и две срещи с тях. Тяхната болка е огромна. Техните желания се така опитваме да ги по някакъв начин да ги вкараме в това, върху което работим. Нашата роля е да създадем условията. Ние наистина се стараем по този начин, с тези промени, които сме заложили, да гарантираме в максимална степен хората, които утре получават свидетелство за управление на моторно превозно средство, да са подготвени и да могат да шофират. Имаме ли проблем с това? Обикновено при тежки, трагични инциденти на пътя започваме да говорим и за проблем при подготовката. Има ли обаче проблем в действителност? Ами, фактите говорят, че нещо не е наред. Това, което ние можем да направим, е да инвестираме или да се съсредоточим по-скоро в подготовката, в част... Знаете, функциите на агенцията са контролни. Задаваме минималните изисквания и следим те да се изпълнят. Надяваме се, че с това, което сме задали като изисквания и съответно, това, което ще направим, да подсигурим, пак казвам, в максимална степен те да бъдат изпълнени, ние ще допринесем за това хората, които утре ще карат по пътищата, да бъдат подготвени. Кога приключва общественото обсъждане? 30 дни, мисля, че на 10-ти. На 10 юли. Да, мисля, че на 10-ти. И тогава, ако е качелна, и какво се случва тогава? Тогава събираме мненията, така, разглеждаме ги. В рамките на какъв период? Опитвам се да разбера кога най-рано могат да влязат в сила тези мерки. Те ще влязат в сила мерките малко след като ги обсъдим, нали, обобщим и върнем обратна връзка към хората. Тоест, защо до края на юли е възможно да действат или? Да, абсолютно възможно е до края на юли да са влезли в сила на редбите. С МВР как комуникирате обаче? Би следвало да има взаимодействие, защото ето вие се насам го казахте, контролните точки са в прерогатива на МВР, не са в прерогатива на Министерството. Работим на транспорта. Еднакво добре както с МВР, така и с Държавната агенция по безопасност на движението на пътищата. Тясно работим с тях, включени в този процес и Министерството на образованието и науката. Те също имат
съгласователна функция. Така че работим добре с всички институции. Не виждам никакво забавяне или отлагане или някакво така спиране на процеса. Разбрах. Процеса върви. Благодаря ви, господин Недялков. Димитър Недялков, заместник министър на транспорта и съобщенията. Ще проследим след финала на общественото обсъждане какви корекции евентуално